Да, отиваме към една, която вече е подредена в една столична галерия. В нея всички ние можем да видим нещо изключително ярко и добре съхранено повече от 35 години. Един от дългогодишните оператори на националната телевизия, Владислав Кодев, представя свои творби с цветно мастило. Рая Пеева е на място, за да научи малко повече за експозицията Рисунки без сценарии. Здравей, Рая! Здравейте, колеги! Да, вече съм в компанията на Владислава Харизанова и вече съм в една прекрасна столична галерия и тя сега ще ми отговори защо 35 години криете тези рисунки. И чии са те? Здравейте! Много се радвам, че сте тук. Днес ние ще покажем нещо много ярко и изключително добре пазено повече от 35 години. Това са рисунките на моя баща Владислав Кодев, който е дългогодишен оператор в националната телевизия. Почти 45 години е прекарал времето си там. Това е една от първите му рисунки, доколкото разбрах, от 91 година. Да, това е една от първите рисунки и я избрахме измежду 3000 негови рисунки. Кой се избира между 3000 рисунки и какво е специфичното на неговия стил и неговия метод? Методът на Кодев всъщност е абстрактния подход към визуалното изкуство посредством цветните мастила и всъщност химикалките. Да, цветни химикалки. Цветни химикалки, които, както виждате, са много добре запазени. И може да ги погледнете с ето тези лупички, които направихме за нашите гости, посетители, за да видите точно рисунък. В детайл. В детайл как се е случвал процеса. Ето там обаче видях нещо много интересно, което сега е изключително модерно сред младите, а не само сред младите, а именно 3D мапинг. В момента 3D мапинга е изключително актуален. Ние избрахме една картина, върху която да направим 3D мапинга и това всъщност ще е препратка към нашия следващ проект. Следващата ви изложба всъщност от тези 3000, вие ще покажете другата част. Да, ние ще покажем всъщност вече наистина грандиозните му произведения. Ако искаш също така да поканим зрителите сега на BTV на тази изложба, която до кога ще се състои, къде точно? Изложбата е до 8 юни в галерия Контраст, да. Така че всеки, който проявява интерес, би могъл да дойде и да я разгледа. Благодаря много. Наистина са много красиви рисунките и различни. Заповядайте тук да ги видите към вас, колеги. Благодаря ти, ще дойдем да фърлим един поглед на изложбата. Рисунки без сценарии изглеждат красиви много.